За да е поддържан центъра на Русе, много труд и неуморна работа полага Цветанка. Градската градина се нуждае от всекидневна грижа, а за труда си жената получава минимална работна заплата. Не се оплаква, но парите не стигат. Стотинки са. Нищо не можем да си купуваме, да си вземем. Лекарствата ми струват 100 лева само. В началото на следващата година се очаква заплатата на Цветанка да се увеличи с 40 лева. Пари, които тя вече знае къде ще използва. Аз съм на квартира. Квартирата ли да плащам, лекарствата ли да си вземам и ток, вода, ами издръжки, деца имат, семейства имат, учат. Трябва пари! Прерасналата в икономическа COVID-криза е причината работодателите да настояват минималната работна заплата да бъде замразена. Ще предложим да се запази сегашния размер, да не се увеличава. Защото имаме и около 100 000 безработни в повече, което още един фактор обуславящ не увеличава на минималната работна заплата. Всяко навдигане на минималната работна заплата увеличава драстично осигуровките. Това е основното, което тежи смисъл на нас и на работника. Предложението минималното заплащане да остане на сегашните си нива получи остра критика от синдикатите. Категорично невярно е това, че минималната работна заплата по някакъв начин затруднява бизнеса. Впрочем, нерядко в разговори с работодатели казват абсолютно същото и се чудят защо на господин Велев. Това е моя първата реакция, когато трябва да предложи нещо. Това, което се прави за човека, всъщност работи срещу него. И това е един такъв много дълъг спор между нас и синдикатите. Когато казваме, че работникът трябва да бъде солидарен с работодателя, тогава би трябвало по някакъв начин печалбата на работодателя да се отразява върху заплатата на работника. Светлина в тунела има все пак, оптимистично са настроени работодателите. Всъщност имаме едно доста бързо възстановяване спрямо голямия спад през май и април. Окончателното решение за размера на минималната работна заплата взема правителството. Преди това обаче темата трябва да бъде обсъдена и на Националният съвет за тристранно сътрудничество. Очаква се това да стане през месец ноември.